Здравейте, скъпи приятели, с въпросите ви. Борис Маринов пита дали може българин да стане пилот във Формула 1, какво може да се направи, за да стане това постижимо. В крайна сметка, очевидно, той пита какво трябва да изуча, за да стане пилот в Формула 1. Аз мисля, че доста сме говорили по тази тема, че по принцип, разбира се, че е възможно българин да стане пилот в Формула 1, но пътят е много дълъг и много скъп. В крайна сметка, изучаването, да речем, на английски език абсолютно задължително, плюс естествено още поне един език, може би италиански, зависи от пътя, по който ще мине един пилот, но пътя до Формула 1 е труден, особено от гледна точка на финансиране и на постигане на много, много успехи в сравнително кратък период от време. Тоест, необходима и пълна отдаденост. Примерно Дани Квят, си спомням, като ми разказваше за неговия път на развитие и стигане до Формула 1, ми разказваше, че на 12 години е напуснал училище и започнал да се занимава само с картинг. Но риска за него и за родителите му е бил огромен, защото представете си, че не може да стигне до Формула 1, какъвто е случая с него. Хиляди деца не стигат. Националността не бих казал, че има кой знае какво значение, но има значение. Има значение най-вече за спонсорската подкрепа, защото спонсорите в крайна сметка се интересуват от големите пазари и биха подкрепили пилоти, които имат така зад гърба си големи, богати нации. Но основното, което е най-важно, е, че пътя е свързан с това да се финансира една кариера, първо с картинга, говорим вече за много сериозни пари още в картинга, 200 000 евро на сезон до 400 000 евро и това са така пари, които трябва да бъдат вложени, които трябва да бъдат инвестирани, да бъдат постигнати резултати. Качването на следващите нива в малките формули също изисква много големи ресурси. Сега намирането на подкрепа от страна на някоя голяма компания, или да се влезе в програмата на Red Bull или на Mercedes или на McLaren. Окей, това са добри варианти, но ти за да стигнеш до това ниво, за да направи впечатление, ти трябва вече да си надградил доста години в картинга, в малките формули и тогава евентуално да получиш тяхната подкрепа. Като комуникативността от страна на човека също е много важна, как той общува, как изобщо е концентриран върху работата си. Примерно Макс Верстапен, си спомням, също съм си говорил с него за ранните етапи от кариерата му и съм го питал: добре, нещо друго интересуваше ли, освен автомобилни състезания, картинг състезания? И той е абсолютно нищо, казва. Аз, това беше за мене буквално постоянно мислех за това. Казвам: добре, това не ти ли тежеше? Твоите приятели отиват на кино, да речем, или някъде другаде. Казвам: не, аз бях щастлив с това, което правя. Така че това е много, много специфично, как да кажа, развитие на един живот. Да се насочиш към подобен тип кариера, да инвестираш огромни пари в нея, без да си сигурен в крайна сметка в резултата. Защото виждаме в последните години голяма част от младите пилоти са синове на милиардери. Сега независимо от това дали е руски милиардер или канадски милиардер или мексикански милионер, в крайна сметка нещата са свързани с това, че родителите ти финансират голяма част от кариерата и говорим за наистина огромни пари, просто колосални пари. Имаше българи, помните си, в така достигайки до нивата преди Формула 1, с тести вече във Формула 1, но пак с огромни ресурси финансови, буквално от собствения джоб или на родителите им се стигаше до този етап. Плюс, пак казвам, цялата отдаденост и непрекъсната работа, години наред, за да достигнеш до тези възможности. Плюс живота в чужбина, защото в България няма как да направиш кариера, няма как да се бориш с толкова много съперници, които да те тигнат нагоре, да разполагаш с нужната техника, така че е трудничко. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.